Байкова, здравейте, благодаря, че дойдохте. Професор Байкова, почти 70 кг храна и 60 кг месо. Това количество много или малко, ако трябва да го разпределим за една календарна година? Аз си направих труда да го разделя на 365 дни, защото ние, специалистите по хранене и диететика, имаме и конкретни предложения към хората, когато препоръчваме първо витамини, минерали, белтъци, мазнини, въглехидрати, т.е. хранителните вещества, ги превръщаме и за улеснение в продуктови набори, среднодневни. Така че погледна ги тези цифрови стойности и съм удовлетворена. Защо? Защото много от констатациите в предходните 10 години, както и в тази статистика се посочва, са подобрени. Например, яйцата достигат до една препоръчителна наша консумация, а те са много пълноценен животински белтъчен продукт. Аз ще кажа с усмивка, от яйцето се ражда живот. Тоест, в жълтъка на яйцето има всичко необходимо за израстване на един жив организъм, а белтъкът, 98% белтък и вероятно по-малко от 2% е водата, то е хранителна среда. Така че ние трябва да консумираме яйца и ето вече го правим. Въпреки че не сме достигнали европейските препоръки. Колко повече трябва? Малко, още 25-30%. Ние имаме горе-долу по половин яйце на ден и по този начин, вие ще видите, се получават 3 яйца средно седмично. Можем да ядем и 4 и 5. Увеличили сме яйцата, но и месото също така, според данните. И ако не се лъжа, 4 кг повече само за една година е тази разлика. Как месото се превърна? По отношение на месото обаче не сме много съгласни, защото през последните години казваме, намаляваме вече консумацията на червени меса, защото все пак те са богати на междуклетъчни, невидими сокота, мазнини. Тук влизат и месните продукти, колбасите, които имат скрити мазнини, много ета и прочее. А ние нямаме такава потребност от червени меса. Ето защо тук излиза 158 грама за ден месо и месни продукти. Нашите препоръки не са повече от 110. За да намалим риска от сърдечно-съдови инциденти. Те са богати на твърди животински мазнини, съответно повече холестерол, някои от тях са богати на пурини, имаме риск от отключване на различни метаболитни проблеми, в това число подагра и прочее. Ето защо там можем да не сме толкова амбициозни да повишаваме консумацията на месо и месни продукти, но те са вкусни, те са и лесно достъпни. Изкушават. Да, и освен всичко друго, те много бързо се приготвят от забързаната домакиня, която трябва да направи някаква бърза вечеря. Хляба. Как си обяснявате, че понамаляме тестените изделия за сметка на плодовете и зеленчуците? С какво го Въпреки че ние с хляба и тестените изделия, преди години имахме едно високо количество дневна консумация. А те бяха и за сметка на белите, фините брашна, т.е. хляб, приготвен от бяло брашно. През последните години имаме вече и една повишена информираност. Хората търсят деликатесните, пълнозърнисти зърнени храни. Това е чудесно. Тъмните видове хляб, хлебопекарската промишленост с тяхното